който е взел позиция във вратарското поле. Центриране на Телкийски. Удар с глава на Емил Ангелов и 1-0 за Левски. Гол на Емил Ангелов. Ето от това се нуждаехме. Ранен гол за Левски, който да успокои всички. Чудесно попадение на Емил Ангелов. Много плътен удар с глава. Любош Каменарс дори докосна топката в опита си да спаси, но прекалено силно беше насочена тя към вратата и влетя в мрежата на словашкия отбор. Голмайстор Емил Ангелов. 14-та минута на матча. 1-0 за Левски. Един гол, който всички очаквахме и който действително ще промени развоя на матча, но в тези минути на радост бих искал да изтъкна избухващите бомбички от към сектор Б. Един акт, който действително може да донесе тежка санкция по отношение на футболен клуб Левски. Многократно беше споменавано и през есента, че УЕФА много строго следи за тези прояви. ФК Левски действително е застрашен дори от лишаване от домакинство. Едни бомбички, които могат евентуално да се превърнат и в автогол за сините в следващата фаза. Дано това силна битка и от двете страни, когато словаците владеят повече топката и когато сините я владеят. Удар на Седрик Бардон, топката рикошира и какъв гол! 2-0 за Левски. 27 минута. Левски Арт Медиа 2-0. Малко щастлив гол за сините, но какво лошо има в това? Чудесно развитие на матча. Струва ми се вече, че Станимир Стоилов и неговите играчи могат да мислят за Удинезе. Определено това е така. Все пак нека не забравяме, че до края на матча има твърде много време. Действително на стадион Драгало повторение чудесно се видя как Седрик Бардон нанесе силен удар, който рикошира в крака на Емил Ангелов. Би следвало на него да бъде записан този гол. Прецизни